И здравейте, аз съм Щевек Атакър и сега правя ревю на сървъра Fire PvP Fire God PvP. Сървъра е Faction 24/7 и да започваме с ларповете. Първия ларп е Warp Drop Party, където се правят евентите всеки ден от 7 часа вечерта. Ето сега ще ви покажа, ето го. Е точно хубаво. Следващия ларп е Warp End, където се водят PvP битки. Сега да отидем. Тук където от PvP-то може да се ходите до припадък с приятелите си. Да кликате много яко мишката, докато ви заболят пръстите. Тук долу са дупките за дуели, с който искате да се ходите. Следващия е Warp SMS, където ще разберете как да си вземете по-голям ранг и скайпа на админа. Сега ще се телепортирам, май бъгна сървъра. Не. Добре. Не ще стана. Ето гледате. Най-малкият ранг е VIP, който е 240 лева с ДДС, значи пращате съобщение, текст PWC номер 1916 и вземат ви пари от телефона и ги слагате на банковата сметка на админа и той ви прави по-голям ранг. Ето. Връща ви код и вие трябва да го давате на... Ранг VIP е 2 лева и 40, рицар год 4 лева 80, най-големия е мастър, който е 6 лева и 3 стинки. Всичките са с ДДС. Ето тук, това е скайпа, Кристиан Иванов 2003. Ето го това не е сървъра. И да се върнем на спауна. Аз пиша сапун. Спаун. И това общо взето сървъра. Той е нов, затова има малко ларпове. И това беше от мен. Да, виждате, чакайте да забравих едно нещо, което искам много добре да покажа. Това са едни къщички, нали? За да се поразходите. Приспиване някакви такива. И тук има джъмп. На финиша горе има безплатни пържоли, защото сте спринтирали и... Скоро ще има награди на джъмпа. Да, ще има награди на джъмпа. И това е едно паднало дърво, което са сложили като декорация. И това беше от мене. В следващия епизод, в който пак ще игра в сървъра, сигурно ще е с битки. Това беше от моя първи видеоклип и довиждане.